Пуснали го. Давай. Една това, след това Павло тръгва. Сядах. Готови ли сме? Откъде идваш? Върши го това. Аз стоя на тъща ми е... Давай, аз трябва да викам. Епично. Чакай. Ти от тук ли? Чакай, аз ще си викам. Давай и ти още. А ти трябва да си по-близо, бе. Казвай екшън. Чакай. Екшън. Айде. You cannot pass. You shall not pass. Что? No! Calm down. Run! Let him roll out! Let him Тарада! За малко щупа джебито и да ми ебете майката по. Защо снимаш, бе? Run, you fool! Все едно в Технополис, гледам на станда с плазмите. Спокойним. Сега да идем при мръвките. Да им се поклоним. Това е огъня на Нина Стирит. Аре, гаси. Любо, гаси тук.